Здравейте, приятели! Вие сте с предаването Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева. В следващите минути 40 поне останете заедно с нас. Казвам 40, защото толкова е ефирното време на Балкан Фолк, за да са пълноценни те. Сме ви подбрали отново пъстра фолклорна китка. Вижте как ще изглежда тя, събрана в една минута. Вечеря и сино и разходи се тънка неда. Тези песни на вокална формация Деница от пазарджишкото село Мокрище ще започнем днес. След тях ще ви зарадваме с три хора на фолклорен клуб за народни хора и танци Валденс Победа, град Велико Търново. Изхвърли Кундак, Нашенско и Костенско. След хората ще продължим с изпълнение на различни формации от ансамбъла към народно читалище Събуждане, село Радиево, община Димитровград. В края на предаването ще отделим няколко минути за припомненето на четирите песни от класацията Песен на месец януари. Надявам се, сте придобили представа как ще изглежда днешното предаване. Сега започваме с първата група. Това е вокалната формация Деница от село Мокрище, Пазарджишко. Това беше един от съставите, който е номиниран за голямата награда на седмото издание на националния шампионат по фолклор. Иванка Илиева е ръководител на формация. Какво означава този приз за вас? Ами призът е много голяма чест за нас. По принцип не сме очаквали в този формат да бъдем наградени с този приз. Балкански шампионат, световен шампионат, златни медали, златни орфеи, но на този формат това е нещо ново. И другото, което е много радващо за нас е, че Виктория Боюклийска, която е част от нашата група, беше избрана от организаторите да бъде лице на фестивала. Това е голяма чест за нас, за което благодарим на организаторите и показваме, че приемствеността в такива самодейни състави като нашия работи добре. Само това, което искам да кажа, да вметна, че Виктория Боюклийска живее на 12-14 км от Мокрище, пътува два пъти седмично, за да идва на репетиции, за да бъде редом с нас и това говори много за любовта към фолклора. Нека да представим момичетата до вас. Ами, това е Кристина Бозаджиева, също сериоз, да, от Мокрище, сериозен талант, и Любомира
Любомира Трендафилова. Да, те са също от младите ни попълнения на групата. От 2 години са с нас. А самия състав кога е създаден? Ами той е създаден преди 15 години. Преди 15 години, миналата година чествахме юбилей. Аз ги ръководя, може би 10-11 години, да не излъжа. И от 3 години сме в раздел обработен фолклор. Дос, дос, донеле, дос, дос, донеле, разходи се тънка не да дос, дос, донеле, от Сарая до Бунару, дос, дос, донеле, от Сарая до Бунару, дос, дос, донеле. След прекрасните певици от Мокрище, сега е време за танци. Ще ги видите в рубриката ни Откритие. Време е да ви представя и състава, който попада в нея. Това е формация, която до сега не е излъчвана в нашето предаване. Това я прави Откритие. Става дума за танцов клуб Вал Денс, град Велико Търново. С ръководител госпожа Татяна Вълева. Изпълнителите бяха номинирани за голямата награда на 8-я европейски шампионат по фолклор Еврофолк, който се проведе през миналата година. Нека се насладим на изпълненията на Вал Денс Велико Търново.
участие и вече се наредихте сред отличените. Радвате ли се на Златния Орфей? Да! Какво означава за вас? Ами какво да означава, че сме се справили добре, че журито ни е оценило добре, че са оценили труда на хората, които отделят от времето си, за да дойдат в репетиционната зала. И най-важното, аз вярвам в тях, те са много позитивни хора и могат още много повече да постигнат. Кога е създаден състава? Създаден е 2010 октомври месец от Валери Вълев. И 2013 клуба от Победа се преименува на Валден с Победа в негова памет и това, че е създал клубът. Как се е развивал през годините? Къде сте били? Какви отличия сте печели или по-големи? Едно от най-емоционалните участия на клуба е в Берлин, на голямото хоро, където е Елица Пя. Пътували сме в чужбина, в Гърция, в Румъния, в Македония. Тук в България сме имали доста участия, да не ги изброявам, Пловдив, на много места, да. Последно сме тук. За първи път идвате на тази сцена? За първи път идваме на тази сцена, за първи път участваме в този формат. Доволни сме и се радваме, че спечелихме такава хубава награда. Какъв репертуар показахте? Показахме хора от Добружанска етнографска област, от нашата Северняшка етнографска област, показахме от Пиринска етнографска област и това е.
следващите минути ще отделим за представенето на ансамбъла за народни песни и танци от село Радиево, Димитровградско. Те взеха участие в 13-то издание на Черноморския събор. Вижте как се представиха радиевци. Това са представителните състави на селото към читалище, към народно читалище Събуждане. Нали? Те се развиват така от доста години, много упорит труд, постигнат така днешните резултати. Аз от 20 години съм ръководител на съставите, женска фолклорна група. От 12 години създадохме мъжката фолклорна група и смесената певческа група на двугласно пеене. Ами обикновено ние се стараем да подберем песни от нашия си край, тракийски песни, но понякога включваме и от други области. И самодейците доброволно участват. Нали? Нямам възможност да подбирам идеалните гласове, но всички с много желание и с много труд постигаме добри резултати. И винаги, когато сме се явявали, сме се представили достойно, завоювали сме и златни медали, и други отличия. Миналата година бяхме също тук, останахме много доволни и се представихме също достойно, много грамоти получихме. Грейнахте на сцената с тези хубави престилки, с този червен цвят. Автентични ли са? Това са автентични, да, останали от нашите майки, от нашите баби, които се съхраняват и до ден днешен. Пазим ги и с тях се явяваме навсякъде да пеем. Имаме и лятни носи, които също са много хубави, но просто на престижни фестивали като той обличаме зимните носи, защото са по-така блестящи с тия пулчета, с тия окраски, по-хубаво така не стоят. А действат ли ви стимулиращо тези млади хора около вас, когато те се присъединиха към тези групи? Не веднъж съм го казвала и когато с тях сме се събирали на някакви празненства, че те просто подсилиха дейността на читалището и за много кратко време постигнаха отлични резултати. Oh,
Най-новата формация е танцовия състав, който сега ще отпразнува една година, но с много труд и амбиция виждате, че се представят отлично. Аз съм Петя Томова, ръководител на танцовия състав Тракийци село Радиево при Народно читалище Събуждане 1927. Чия беше идеята да се създаде този състав? Идеята беше на читалищното настоятелство, на арендатора Боян Гьоков с негова помощ и с всички, които участват в настоятелството на читалището, направихме този танцов състав. От дълги години така имаше желание, но миналата година, декември месец, вече се осъществи. Тук се представихме с младежки смесен танц, лазърски мотиви и мъжки тракийски танц. Делева, читалищен секретар, искам от сърце да благодаря на нашите творчески колективи, да им пожелая много здраве и аз с вас до нови срещи. Благодарим от сърце на организаторите на празник. Така, приятели, вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». Ще си припомним за пореден път песните на януари 2017, а вие трябва да гласувате за тази, която ви харесва най-много. Как ще стане това, ще ви кажа след като чуем песните. Thank you.
Signori ho vido, se io di me ho vido, me ni de or mori ne naido, ni de or ne naido, me vaše selo mori dor trio, vaše selo dor trio, ra prvo jor mori petrunki, prvo jor o petrunki, no petrunčica mori jorovo, petrunčica jorovo, di jos dol ide mori ludomla, jos dol ide ludomla, Ако вече имате своя любима песен, то гласувайте за нея на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.